Здравейте и добре дошли във виртуалното пространство на моя кабинет. Казвам се Галина Тодорова и работя като психолог и психотерапевт в град Варна. В работата си използвам техники и концепции от когнитивно-поведенческата терапевтична школа и школата по екзистенциална психотерапия. Преди всички тях обаче използвам сърцето си, защото вярвам, че съчетаването между техниките и личностните умения на терапевта са единствения начин за справяне с страховете и комплексите, които съществуват във всеки един от нас. Ежедневно слушам изповедите на много хора. Имам рядката възможност да изслушвам нещата, за които не се говори публично или изобщо не се говори, но които разяждат човешки души и съдби. Привилегия и чест е за мен да бъда пазител и довереник на тайни. Всеки от нас иска да бъде щастлив, но поради куп страхове заравя здравословната си част в години на критика, подчинение, малоценност и други унищожителни сили. Тези обаче, които са се осмелили да прекрачат прага на моя кабинет, са осъзнали, че когато душата страда, е съвсем естествено и човешко да потърсиш помощта на психолог или на психотерапевт. Задачата ми като психолог и психотерапевт е да се погрижа по най-добрия начин за развитието на човешкия разум и душа. В работата си редовно изпитвам чувства на любов и състрадание. Опитвам се да помогна на хората те също да отключат чувствата на обич и на великодушие. Не изпитвам ли такива чувства, няма да бъда от особена полза. Стремя се да помагам на хората да рационализират, да преборват своите страхове и съжаления, защото когато един ден се обърнат назад, да не съжаляват за нищо. Всъщност, психологичното консултиране представлява една среща между две човешки същества, в които ние се учим да общуваме по един директен, зрял и непринуден начин. Много се старая в тези срещи да осигуря на хората едни целебни, автентични взаимоотношения, за да мога да им помогна по най-добрия начин. Обичам това, което правя. Чувствам се благословенна, че мога да помагам на хората. Аз съм един човек, който е само на една-две крачки пред своите клиенти. Не съм нито горе, а те не са по-долу. Просто съм обикновен човек, който си е дал шанса да опознае душата си и да бъде щастлив. Предлагам ви да тръгнете с мен по пътя на предизвикателството, защото аз вървя по него отдавна и защото знам, че мога да ви дам, както и вие на мен, една истински споделена емоция, срещата между две човешки същества.